Значи... Да. Значи се описваш така. Ти си уникален човек и няма да забравя нито един момент. Те писат никога няма да забравя, повярвай ми. Това максимум да се спича. Да, много се сгодяш. Не, не сме. Да, ясно. Много са. Да. Ама да се чуди. Не, за престората. Не. И аз се. Не, О, какво се сетих? О, да, съм еднорог. Омага не ще. Омага. Така не ме кефи косата ми. Съгни капа, яка. Омага така. Да, но ме нерви. Да. Да, не се сещам. Много са, да. Окей. Утре те чакам. Нали се радваш? И аз тук ще ти подаря бразото и поддържателя. Да, ще ти подаря какво беше там. Грифонка, да. Добре. Омага, чао. Чао.